Здравейте, приятели! Най-после Laptop BG се здоби с първият Ultrabook в България. Това е и първият Ultrabook на Acer Aspire S3. Дълго време очаквахме появата му. Може да видите много тънкия корпус на Ultrabook машините. Както знаете, тези лаптопи се създават вече по стандарт за това колко са тънки, колко са леки, естествено и за това колко време издържа батерията. Показваме профила на лаптопа. Изключително лек, около килограм, максимум килограм и половина като тегло. 13,3 инчов лаптоп от Acer с Intel Core i5 процесор. Това е нисковолтажен Core i5 процесор. Както виждате, удобен тъчпад, който няма вградени бутони. Те са направо под самия панел на тъчпада. Много красив стилен дизайн, металиково сиво, като корпуса на задната част на дисплея е направена от метал. Тук имаме пластмасови елементи в долната част. Това, което също прави впечатление, е приятната клавиатура. Наистина много добре направена. Включваме самото устройство. Според предварителните данни, които видяхме от 100% заредената батерия, около 5 часа и половина до 6 часа може да издържи тя с включен безжичен интернет, вързан към безжична мрежа. Това, което може да кажем за портовете, докато се зарежда операционната система, е, че имаме четец за карти памет. Повечето от портовете са изнесени в задната част. Имаме още два USB порта, HDMI порт. Също така имаме и стандартен жак за слушалки и микрофон, като имаме и вграден микрофон също в лаптопа, както и естествено web камера. Това е всичко, което имаме като портове. Виждате, че самият лаптоп вече е зареди операционната система. Показваме долната му част, където можете да видите тонколонките, вградени в двете страни на долната част на корпуса. Това беше Acer Aspire S3. Съвсем скоро очаквайте пълно текстово ревю, както и видео ревю на LaptopBG, news.laptop.bg.